Искам да те отвлека, да избягаме някъде надалече. Не издържам повече така. Единственото, което искам е да съм с теб, нищо друго. Елица ти е сестра. Как съм могъл да обичам нещо толкова студено кръвно? Още ли си тук? Махай се! Махай се веднага! Аз само 3 думи с Борис и с радост. Съсипа живота ми, близките ми, семейството ми. Всичко! Нямаш право да останеш нито секунда повече, махай се веднага! Винаги всичко за теб, нали така, Крис? Даваш ли сметка аз какво загубих? Даваш ли сметка аз какво загубих? Имаш ли сметка? Ти си един гнусен, гаден, долен червей, който еде здравата ябълка отвътре, това си ти. Ти си здравата ябълка, Крис. Семейството ми беше всичко преди да се появиш. Дръж. Мириш на страх. Нека ти покажа колко грешиш за страха. Мамо! Гриса! Бог! Aquí se mi танцуем! Здрасти. Какво правиш тук? Дай да се махаме от тук. Казах, никой да не мърда. Иначе ще хвърчат мозъци. Това е по-смешник, откъде го взехте, бе? Сигурен ли си, че искаш да пипнеш това куфърче? Парите са мои, а вие сте мъртви.
е Марина? Познай, бе! Къде? Слушай, какво е, принцесо? Не мога да те гледам, толкова си жалък. Стига. Само това ли можеш? Да хленчиш, отвратителен си. Остави ме, моля те. Какво? Тръгвай си. Да си тръгвам ли? Нямаш проблем. Но първо искам да знам защо! Защо ми причиняваш всичко това? Нищо не мога да ти кажа. Яворе, защо си играеш с мен? Защо го правиш? Кажи ми защо? Защо е всичко това? Кажи ми нещо! Добре. Трябваше много по-рано да твърде дълго. Ели, ти си ми сестра.